21 век това е епохата на здравето. Всеки човек се стреми към здравословен и качествен живот. Здравето не познава граници. Следвайки корпоративната мисия и мечтата за развитие на културата на здравословния начин на живот, корпорация ФОХЕРБ и Евразийската асоциация за здраве и благосъстояние съвместно инициираха създаването на Международната асоциация за здраве и благосъстояние ВИЕДА. ВИЕДА представлява международна платформа за взаимодействие и сътрудничество между предприятия, компании, браншови организации, научно-изследователски институти, експерти и учени в сферата на здравеопазването. Тук са обединени най-добрите услуги и продукти за здравето на човека. Международната асоциация ВИЕДА се ръководи от президента. Основната структура на асоциацията се състои от секретариат, различни комитети, отговорни за производството, финансовото и административното управление, както и регионални асоциации, които осъществяват дейност в чужбина. Консултант на ВИЕДА по популяризиране на здравословния начин на живот е професор Джан Данин. Това е световно известен нефролог, академик на Международната Евразийска академия на науките, авторитетен медицински експерт за водещите политически лидери на Китай. По инициатива на Китай, Академия на науките нарече Международният астрономически съюз астероида номер 80311 на името на звездата – Джан Данин. Професорът стана първият съвременен учен медик, който беше удостоен с тази чест. Международната асоциация ВИЕДА си сътрудничи с организации на източната медицина, Лигата на здравето на нацията, Съюза на пенсионерите, Обществото на лекарите по китайска медицина и Азиатско-африканската асоциация за защита правата на жените. Сред партньорите на асоциацията са компании като ФОХЕРБ, Хаус Приорити, Суехучуан, Тайцзин, Фондези. Всички те предлагат висококачествени хранителни продукти, стоки за здраве, средства за лична хигиена, козметични средства и друга продукция. Корпорация ФОХЕРБ, инициатор на създаването на Международната асоциация ВИЕДА, беше основана през 2007 година. Това е глобална транснационална компания, която обединява разработката, производството и продажбите на услуги и стоки за здраве. Тя е представена в близо 100 страни и региони. Като национално високотехнологично предприятие на Китай, корпорация ФОХЕРБ стана участник на Световния икономически форум, получила лицензия от Министерството на търговията на Китай за извършване на бизнес в сферата на директните продажби. В момента само 56 предприятия в Китай разполагат с такава лицензия. ФОХЕРБ Corporation има 3 основни производствени съоръжения: ФОХУЕЙ Tianjin Pharmaceutical, Tianjin ФОХУЕЙ Technology Development, ФОХЕРБ Tianjin Daily Use Commodity. Международната асоциация ВИЕДА има свои собствени регионални клонове в Европа, Азия, Африка, Америка, Азиатско-Тихоокеанския регион и други области. Живеем в епоха на неограничени възможности, в епоха, в която всеки може да постигне голям успех и финансово благополучие. В епоха, когато именно нови ефективни инструменти допринасят за развитието на личния успех, Асоциация ВИЕДА е флагман в областта на здравеопазването. Асоциация ВИЕДА отговаря на последните тенденции в развитието на тази индустрия и отговаря на изискванията на новото време. С радост ви каним да се присъедините към сътрудничество с предприятия, организации и компании от цял свят. Станете партньор на ВИЕДА. Открийте нови хоризонти в сферата на международното взаимовигодно сътрудничество. Това е простият път към успеха и богатството. Нека заедно създадем най-успешната бизнес платформа в сферата на здравеопазването в света